2026 година, май месец. Аз съм Колю Китаеца, все още съм жив и здрав и съм на море. Не мога да повярвам, на 60 години живота продължава. Вижте. Вижте как са нещата. Там отсеща са моите двете деца, които подскачат и се къпят. Другите две деца са ми в Париж. Аз съм долу в Монпелиер, на плажа. Бати кеф. 2026 година. Бати Колю, жив, здрав, як на бик, луд. Вижте. Луд, як. Бати Колю, Здрав! Ако някой беше ми казал преди 40 години, че живота ми ще продължи във Франция и ще е всичко наред, нямаш да ме повярвам. Каза ви честно. Че и морета, че и океани, че и кеф, че и Париж, че и 4 деца, че всичко, което ми се случи, е толкова много пари, изхарчени и събрани, и инвестирани, и още и подсигурен във Франция. 2026 година. Бати ви Колю. Единствено ми остава да прибера тумбака. Се заричам да почна с коремни преси, ама викам, чакай първо да вдигна това гарда. Защото аз спрях алкохола преди 11 години, цигарите спрях преди 11 години и почнах да спортувам лека по лека, тънката. И сега съм добре във форма си. Вижте, ударих 1000 км и всичко е наред. Всичко е 6. 1000 км го ударих, няма проблем. Там са моите деца. Опа! Две безгрижни момченца с сигурен тарикат баща. Вижте ги. Лулата в Средиземно море, кеф. И те самите не знаят, че най-голямата сигурност е зад гърба им. В мое лице. И ето го моето лице. Бати ви Колю. Иска да поздравя моите последователи и да им пожелая: бъдете борбен. Не се предавайте пред никой нищо. Отстоявайте себе си, гледайте децата си, намерете си жена, която да ви уважава, да ви обича и да ви пази дома и семейството. Не пушете наркотични вещества, треви, най-различни гадости, не пушете цигари. Не пийте алкохол или ако пийте, максимум на максимумите 50 грама качествен алкохол, качествен, и максимум 200 грама или бира или вино. Безалкохолното го прескачайте,
пиете повече чай и вода. Това е моят съвет. Ако искате на 60 години да изглеждаш така бати си коли. Ако не искате, ваш проблем. Много мои познати приятели от бившия underground, сега се върнем на по-интересна тема, сгънаха цирка, в смисъл умряха, не толкова от стрелби, от боища в миналото, а от прекаляване с алкохол, цигари, наркотици и кафе. Имах много мои хора, които пиеха по 20 кафета на ден и пушиха по 3 кутии, 4 кутии цигари. То тогава беше модерно парламент, аз сега не знам тези цигари дали съществуват, защото не пуша. Предполагам ги има все още. Нали, пушаха и Боро, и други такива, Ротманс, но най-вече парламент. И починаха от такова, инфаркти, инсулти. Той натварване на организма с тези много цигари, алкохоли и кафета не води до добро. Значи, ако искате организма ви да е вечен, живеете много, трябва организма да почива, да се храните качествено, с качествена храна, плодове, зеленчуци, чат-пат месо и то не такива салами, които се продават на България, а нещо свежо, прясно, вие да си го приготвите и тъй. Саламите са пълни с консерванти, особено в България. И с месо на по 60 години. Че мисълта ми, много мои хора от бившия underground, които сега ги споменават по книги, по видеа, които са били биткаджи, спортисти, истински мъже, пичове, си заминаха от глупости. От алкохол, цигари, наркотици, не спане. Също е много важно да се почивате, защото на мен ми се е случило, аз го казвам от опит, не съм спал по 3 денонощия. 3 денонощия не съм спал. И що? За глупости. Да ходим някъде, да гоним някакви, да ходим по дискотеки, гаджета, маджета, тралала. И ко? И той се отразява в един момент. Тези неща няма да избягат. Нито гаджетите ще избягат, нито дискотеките. Просто тогава сме били в еуфория от тогавашния живот през 90-те години и сме правили тези глупости, които сега ги намирам за излишни. Както и боищата, както и стрелбити, както и всичко. И по мен се стреляли и аз съм правил тези глупости. Но в един момент има хора с доживотни присъди в България. Така падат и пердетата, отиват от думкат някой, те пък вземат, че ги фалат. Айде доживотна присъда. Ужас. И така. Живота е красив, рай на земята. Живейте качествено, правете си кефа. Хора, правете си кефа. Не съобразявайте с никой с нищо. Това е кефа. Някой ако пита къде е кефа, кефа е това. Това е големия кеф. Тук някой хвърлял някакви хартийки, ама голяма работа. Иначе по принцип плажа е чист, даже е много чист. И много дълъг. Нататък продължава. Това е кефа. Чакам моите шамандури да се поприцикат още малко, да излязат, да се съхнат и после влизам аз.
Обичам ви, целувам ви. Живота продължава, кефа също. Следвайте ма, гледайте ма. Има и позитивни неща от цялата работа в този живот. Оливуар от свободна Франция, от Монпелиех, Франция.